Здравейте, мили мои, и добре дошли в пореден епизод от поредичката на Plague Tale Requiem. Аз съм Ники, пожелавам ви приятно гледане. И целта ни този път е да стигнем до края на реката. До края на реката, до края на гората, искам да кажа, вече сме стигнали до някъде, излезнали сме тук от града. Установихме, че няма... Освен, че има спайкове, установихме, че няма плъхове тук. И с Лука сме се отправили да търсим някакви хора. Пожелавам ви приятно гледане. Благодаря ви, че сте тук. It's so quiet. It feels off. There were people here not too long ago. No blood. No sign of a fight. Someone used that forge recently. Добре, тук може ли да си намерим някакви неща за нас, които по принцип ни трябват? О, има и workbench. Добре. You can improve your gear with it. Леле, постава. We don't know what awaits us. You're right. Now I can use that tool I found. Тоест, какво мога да правим? Можем само да си... Просто трябва да се изберем кое да направим, така ли? По-малко шум. Добре, наблягаме на оръжието. Тук има нож, който ние не мога да вземем. А чакай малко. Не са пуховете, бате. Някой... Мога е наръгал в гърба. Найде, Лукас. Е, добре, малко. Добре, малко време изкарахме без плъхове. Така, поправим си пъта тук, бате, гледай, какво става, бе. Давай, аз не го очаквах то. This has to end. Така, добре, чакайте малко сега. Тук има... тук си паляме това. Чакайте само да видя къде трябва да отида. Е, там усреща, предполагам. Леле, те не издържат направо. А вижте го е там къде стои, бе, бате. Чакай малко. Тук ще ни трябва и това. Обаче мога ли да мина? Сега той печагата просто се върви тук и си прави кръгове. Аз ще взема това, ще си го запаля по най-бързия начин. Ма ние не мога да пък да клякаме, докато го носиме, бе. Фърля го, фърля го това. Но пък мога да го... О, чакайте. Чакайте малко сега. Искам да си взема аз това. Леле.
И сега ще я хвърляме там тази пръчка, тя ще изгори. Обаче ние ще мога да минем. Тя изгасна. Значи не ни върши работа. Добре. Тогава правим това с прашката. Я хвърли тази пръчка, колко обичаш. Някъде. А, не било време за отмъщение. А за какво е време, бе? Може да стигнем там до това да го запалим и него. А тук толкова къде отиде? Чакайте малко, тук имаме ли? Откъде да минем другаде? Добре, дайте да се кафнем малко неща. Обате, само това не исках да си крафвам. Ей, как се прецаках. Добре. А то го оправяме. Something move. Better check. I'm careful enough. Добре. Да, careful enough сме. Въпросът е, че тук не може да излезем. Не може да се запалим и това. Аз направих... О, чакай, спокойно. Направих една драстична грешка тук. О, как не го видях това нещо? И те направо за секунда, бате, направо не нападнаха. Добре, може ли... Уени, дали то още е... Добре, мога ли да си... искам... Бате, защо не мога да си крафна? А то умря ли тук поне? Добре, умря. А това какво е? Какво е това? Е! А, имаме ли буркан тогава? Имаме само буркан да правим шум. Което тук не ни е оферта. Not enough materials, казва бъде, какво правим тогава? Вижте ги бъде, как ме препречват пътя. А тук защо? А тук защо? Няма пухове. А защото... А, тук няма, защото те го ядат това. Чакайте тогава да си вземем тези неща. Това се скриеме и тука. Сега ще хвърляме... Те идват... Бате, те идват при нас. Чакай сега, трябва ми едно гърне. What, you want me to help you? Ah! You're all sick soon. And I'll laugh all this I watch. Eh, never, need to. I have no choice. Maybe. But it's done anyway. Let's not stay here. The nightshade, Lucas. It's over. Not yet. I know what it's like. Аз друго исках да направя, бате. You won't make it in that state. I'm trying. Разбрах, ние не трябва да ги убиваме. Това нещо го разбрах, обаче...
Чакай малко сега. Така. Съжалявам. Чакай. Ай, обръщи се. А не може ли да излезем там от... от тази врата? А, защото нямам представа къде трябва да ходим. Окей, добре. Окей, намерихме другия път. Не трябва да ги убиваме те, явно те са от добрите, обаче пък мен не изглеждат от добрите, затова си проправяме път и нямаме никакви огрезения на съвестта. Как се сейв, бе? Тук... We'll have to look. So what does Nightshade look like? Look for a purple flower in the shape of a star. Purple star? Purple star? Oh no, not the right shape. It's all right. Just keep looking. А, добре, трябва да намерим някаква... А, разбрах, бе, не търсим някаква билка, бе. Вярвам, че аз... Но ни трябва... The florist. The herbalist's wife. О, това е жената, която видяхме още на пазара. Още по-рано. She was gentle. Ей, ми беше. Добре, сега трябва да се намерим билката, която трябва да занесем на Хюго. Лилава с формата на звезда. Я да разгледаме тук, имаме ли нещо такова? No flowers here. Oh, Lord, focus. Focus. Hey, we're here now. It's all right. И това няма да е. Добре. I know. Let's check the house. Yes, it has to be there. Добре, влизаме в къщата. Аз исках да влезна в къщата още от самото начало. It's all junk. This is going no way. And now I'm not even there for him. How will we ever get back? Защо ми се превърта така? По-спокойно е. Amicia, come look. Е, стига. Я чакайте, бе. Имам такова растение, абсолютно същото във къщи. Оста. О, има някаква бачица голяма. Ще ги убием. Какво става, бе? Не е да не съм... Амисията не е болна, бе. Мили мое. Леле. Сега ще играем с Лукас. И трябва само да се крием, защото Лукас няма никакви... Бата, мога да фърли с... Значи аз ви казвам, ами се е болна 100%. О, мага, това ще е обръщалката в играта. Да, игра, баци. Добре, с Лука сме, предполагам. А или не? А това е много интересно. Значи не ни дават да играем с Лукас. Хванаха го.
Мога ли да се крафна нещо? Не мога. Къде? Как така, бе? Кивам сайт. Мога ли да си изкарам само това и на тея тука. А, чакайте те. Пате той в храстите. Е, къде да му го хвърля това, бе? А той завъртя, той завъртя. Бързо, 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 бързо. На това минавам зад гърба. Не се обръщай, не се обръщай, не се обръщай, добре. Аз не знам къде е Лукас обаче. И това ще е проблем. Така, трябва да минем обаче оттам. Малко ще заобиколиме, но ще избера сейфти пътя. Така. Тук има ли някой друг, който да ни пречи? Не. Е там отсреща, обаче има нещо готино, което, до което искам да стигна по някакъв начин. Сега ще изчакаме това да мине. Оу! Бягай, мисля. Бягай, бягай! Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Леле, за малко помислих, че край. Айде, айде, успокой се то там, бе. Леле, как помислих, че е край. Мога ли от някъде да мина, бе, бат? Е, от тук мога да се шмугна. Леле, как си изкараха кола? Така. Няма къде да спираш, бате, да търсиш. Спокойно. Мале, колко ме е напрегнато. Чакай, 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 чакай. That's it. I'm sure. Айде, отивай нататък. It was coming from here. Please be alive, please. Oh my god. Speak boy. Who's with you? Ah. You couldn't come in by himself. Speak now or I kill ya. It's let you go. Добре, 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 добре. Не го убихме, точно това исках да направя. Лукас е добре. Добре, взимаме тук още неща. Чакайте малко само да си... Не бе, защо толкова бързо ги крафтваме, бате? Чакай малко. Чакай сега.
това ще си го направя, тук правим това и сега тук ще хвърляме камъни вътре. Обаче това нещо се... Обаче това ще ме убият, бате. Бегай, бегай, мисия. Ай, още един съдвратник. Ай, бате. Добре, оправихме ги. Шут, какво? Не бе, не бе, чакай бе, дай ми малко време бе. Натисна го бе, варте, защо така бе? Исках да му хвърля така бомба с... ма те ги нямаше трубите. Чакай малко. Добре, те са лесни, те ги оправяме. Оу! Това заболя. Man down! We got an intruder here! Alert! That's it. Come. I'm right here. There you go! See? They're nothing! Nothing to be scared of! I miss you, what are you doing? We have to go! Убивам ги, бате, тоя път, защото... I'll show them that it's over! Come, I'll give you what you want! He has a shield! Careful! Сега ще го оправим. О, добре. А, мисля, нещо и става, бате. Тя от тази злоба, която е... This is my ground now! This is where they die! I'll kill you, you're dead! Oh yes, come then! Show me how you'll do it! That's all you do! Нещо става, бате! You have to stop! They'll die here! Bro, you're just scared! You have to drive fear into them! Yes, follow me! Good dog! Леле, давай, бързо, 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 бързо! Just don't shoot, it's killing you! Стигаре! О, га! Тая битка, мило е. Тая битка и всеки път ли от началото? Е, стигаре! Къде е то? Къде е то?
Добре, то го привикваме на сам. И само идваме от тука. Долу няма да си използваме още ножа. Трябва да действаме много бързо. Защото не знам дали няма да дойде някой... някоя бачица. Go if you want! This is my ground now! This is where they die! I'll kill you, you're dead! Oh yes, come then! Show me how you'll do it! That's all you've got? Come on! You have Look, you're just scared! Okay, you have to try fear into them! Тука ги запухахме тежко. Stop! Seems that that kid playing a grown-up! Yeah! Just a kid that's killing you! Добре. Добре. Yes, come. Come try. Look, this is how it works now. I set the rules. Леле, защо? No, it's in mine now. You're dead. You're gonna have dead. Така, тичаме. Добре, това е втория същит, който трябва да убиеме. Леле, бате. Добре, пак идваме си тук, където... Опа! Ами сега... Бате, аз убих 10 човека от тях, те само ме вкарат в килия. Как не ме убиха на място? Мале. Това беше много интензивно, аз направо не съм го очаквал. Don't expect a quick death after what you've done. Добре. Executioner to spend a bit of time with you before you hang. You should sit down. Oh, so that's all you have to say. Come on. You can do better than that. You have a whole garrison here, why don't you really let yourself go? Stop! No! Do you see the situation we're in? We were just supposed to get herbs. How do you think Hugo feels right now without them? How will he feel when his sister is hanged? I made a mistake, right? Дали имаш ли друг вариант да не ги убиваме? Дали това нещо променя играта? Не съм проверявал, не знам. Но нещо става със сами си и... Ми е интересно да разберем какво ще е това, но това ще е, ако продължиме да играем играта. This world hurts. And it keeps hurting. And we want to hurt it back. But it's a fight you cannot win, Amicia. You are not them. You are a Darun. Oh. Listen. This thing works with fire. I'll tell you when I'm ready. О, имаме пак някаква схема тук. Your news is awaiting. Добре, имаме сейф. Какво? Tell me when. Stop there. We'll wait for the executioner. He must be finishing one right now. Behave in front of the beast. You're cold meat now. Food for the crows. Act like it. You killed trained men who were trying to... Lucas, the stairs. Run. It won't last. Бързо. What was that? I call it stupefaction. You'll get used to it. That was efficient. They still have my sling. Бързо. Всички вън. You saved our skin down there. Yes. Where to now? Мале. This is really not safe at all. Shh, calm down. Come. Мили мой,
Мисля, с тази епична гледка тук да сложим екрана на този епизод и да ви кажа, че каквото и да стане, ще стане следващи, ще успеем да избягаме от тази лудница тук. Със сигурност ще успеем, но как, ще разберем следващия епизод. Ако клипа ви е харесал, наснете лайк, оставете коментар и не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате да гледате още много други клипове. За мен е огромно удоволствие, знаете, винаги когато имам време. Бъдете живи и здрави преди всичко и ще се видим в следващия епизод някъде там. Чао, чао!